Тримата тежко пострадали при инцидента в Нови Сад остават с опасност за живота. Това обявиха от болницата в града. Почти 48 часа след трагедията започва работа комисия, водена от главния прокурор. Тя ще проверява обстоятелствата около срутването на част от гарата на Нови Сад. Мартин Керафейски ни разказва повече. Здравейте! До момента по разследването са разпитани 26 души от няколко държавни институции. Днес предстоят още 5 разпита. И днес Нови Сад е в траур, а на вчерашното бдение пред Нова говори близка на един от загиналите. В почти пълна тишина, 2000 души със свещ и цвете в ръка се събраха пред гарата в Нови Сад, за да си кажат последно с Богом са загиналите си сънародници. На бдението е и Гордана, пенсиониран учител от близкия град Ковил. В петък със сълзи в очите разбира, че на гарата животът си губи нейният ученик Джордже Фирич. Юче, като съм съзнала за несрещу, предпоставила се да може... Вчера, когато разбрах за инцидента, предположих, че може да е някой от Ковил. И последвах инициалите, които бяха публикувани, и чух, това е моят ученик Джордже Фирич. Предположих, че е ранен. После обаче разбрах, че е починал. Джордже пътува с двете си внучки. Валентина на 10 години и 6-годишната Сара, които също остават завинаги на гарата в Нови Сад. Трудно ми е да говоря. Наистина съм много тъжна. Каквото и да разследват, аз знам само, че загубихме Джордже Фирич и двете му внучета. Цял Ковил в момента плаче. Сред плачещите хора чуваме и молитви за онези, които продължават да се борят за живота си. В първите минути спасителите вадят от отломките две жени на 21 и 23 години и 18 годишен младеж, който при инцидента губи крака си. Сред тъгата и личната трагедия на десетки семейства, гражданите на Нови Сад, а и на цяла Сърбия повдигат въпроса, защо се стигна до тук. Това, което знаем, е, че тази гара е била реконструирана два пъти за последните 4 години. Инвестирани са сериозни пари в реконструкцията. Беше отваряна два пъти. Все едно се отваря чисто нова ЖП гара. Политиците се стекоха да се снимат и да го представят като личен успех. А сега виждаме една съвсем друга ситуация. Всичките бягат от отговорност, измиват си ръцете и никой не поема вина за случилото се. Още в петък китайските фирми, които са участвали в ремонта, заявиха, че навесът на входа на гарата не е бил част от реконструкцията. Пред местни медии обаче бившият ръководител на проекта Зоран Джайч опроверга тази информация и заяви, че многократно е искал да се провери издръжливостта на бетона на фасадата на сградата. Мисля, че това е доказателство, че у нас инфраструктурните проекти само отвън изглеждат такива, каквито трябва да бъдат. Докато корупцията е в основата. А ние знаем къде е корупцията. Спестяванията на материали и липсата на експерти. Много съжалявам и ме боли, че всичко това се случи. Бих приканила младежите вече да пораснат, да се опитат да се организират, за да си създадат красив и справедлив живот. Защото ако си виновен за нещо, не можеш да останеш ненаказан. За новините на Нова от Нови Сад, Мартин Керафейски.